Притискански, назовите, напишете им заглавието на приказката в правоъгълничето и запишите героев на листочки в хронологическом порядке. Що значи хронология? Един след друг последователно. Значи внимавайте кой герой кога излиза в приказката. Искам да ги напишете правилно на руски език. Начинаем второе задание. Трепка, точно. Пиши. Скажи. Матео, если ти казват, ти не пиши по-рано. Бабушка, къде е бабушка? Къде пише бабушка? Пише А, пише О2. След това кой?